хора, това е за епизод на Майнкрафт и реших пак да направя една томбола. Томболата ще бъде, нали, по същия начин, както миналата, пишете долу в коментарите запис, името на скайпа, за да дам кода на победителят, който ще бъде за ранг VIP. И томбата ще бъде теглена на 50 абоната, в момента съм 27, така че малко остават. И дали така? Критики на YouTube и пишете пак запис, името си в сървъра и скайпа. Само това ви трябва. И чакате после да бъде теглен томбата и нека победителя да бъде който не знам. Пожелавам много късмет на абсолютно всички хора, които ще се запишат. И да стане по-бързо тези 50 абоната, за да направя повече удоволствие, така, нали. Да бъде по-бързо теглен томбата и всичко с всичко. Очаквайте нови клипове от мен на CS, на всеки глупости там, RQ4, ако се оправя с играта. И така. Довиждане!